Здравейте, приятели, аз съм Кати и добре дошли отново в моя канал. Днес ще си направим торта, но не защо, а защото аз ставам на 9 години. Та-дам! И така, за съставките на приготвената ни торта ще ни трябват сметана, буян за сладкиши, захарно тесто, стърготини от кокос, 6 жълтъка. Тук са смесени брашно и нечисте по 25 грама, ванилия, захар, половин литър мляко, 50 грама масло и блатови. И с това нещо ще си взимаме жълтъците. Сега ще почваме да приготвяме крема, като аз ще се пробвам да махна жълтъците и белтъците отделно с черупките. Преместихме яйцата жълтъците в подходящ съд и ще ги разбъркаме малко. Ще сложим половината захар. И разбъркваме отново. Сега ще сложим от брашното и нечистето. Сега ще сипаме малко от млякото. И сега сипваме млякото в тенджерка. И сипваме захарта. И от млякото се изисква малко да поври. Сега ще сипваме половината мляко в жълтъците, за да темперираме жълтъците. Сега ще присипя всичките жълтъци в тенджерката с млякото. Още малко да поври, за да стане загъстено. И го слагаме отново на котлона. И ще го пъркам малко. И така, приятели, крема вече се изгъстява, както виждате.
Още малко и ще го махаме от котлона. Крема вече се е сгъстил достатъчно и ще го махаме от котлона. Но не спираме да бъркаме. И сега слагаме бучки масло, етап по етап. И слагаме няколко капчици ванилия. Ще сложим крема в подходящ съд, за да стине по-бързо. Сега ще си направим захарният сироп, с който ще намажем блатовете. Трябват ни 150 грама захар, половин лимон, цецка, бъркалката и вода. Тъй като моята торта ще бъде в формата на зайче, аз си направих едно шаблонче. Ще го поставя така и ще изрязвам така блатовете. Сега ще видим как ми се е получило. Да. Тук само малко. Още малко ще го примеша. О, то сега мръдна. И стана добре. И така ще направя и другите. И така, приятели, 2 часа по-късно вече кремът ни стана готов. Ще сиропираме блатовете, но да не ги сиропираме много, защото ще станат на каша. Сега ще слагаме крема. Сега ще слагаме другият блат. И така докато не ви свършат блатовете. Крема ни свърши и последният слой ще го направим с сметана. Сега ще я разбием. И така, приятели, вече оформеното ни зайче блатови ни е готово. С помощта на ножа го изрязахме. Това му е главичката, тялото, двете му задни краченца, вратето и предните ръчички. Лапички са по-скоро. И сега ще пълним поша. Само ще трябва. И сега никога не съм пълнила такова нещо и никога не съм работила. И сега почваме да го покриваме цялото със сметана. Накрая си оставих опашката, защото тя ми е
любима да правя. И сега ще я направя. Прекрасно пащица. Много ми хареса. Много ми хареса тази пащица. И, приятели, вече всичко е готово. Дори му направих и опашчица. И е време за Да, ето тук има и мустачки и очички, направени от шоколад. И сега ще разточим фонтана. Но трябва да бъде много тънко, затова се старайте. И сега ще си оформим лъшенцата. И ето ни го първото ушенце. Сега ще му направим личицето. Сега за финал ще с настърган коко ще си сложим поръчми отгоре. Абонирайте се за канала, цъкнете лайк бутона и ще напиша долу в коментарите дали ми е била сладка тази торта.